И здравейте хора! Това е нов клип на 17 левел. Аз съм Dadino11. Мисля да си сменям името само на Dadino. И така днес ще снимаме клипче на регион 4. Първия Килион нещо си там, за да отключиме първа карта от това. Така, започваме. Сега сме с лък, по-лесно е малко, по-бързо презареждат пушките. Ето какъв е тъп тоя, какъв е малък. Добре, буквално не е малък, ама грозен. И убихме. Ако чувате нещо, това ми е кучето. 52 000. И видите как 62 000. Майко мила, телефон ми е по-врел и да не казвам какво. Отгоре тези сините линии, виждате ли ги? Първата е в по-ярко синьо, другите две са в по-тъмно и тея, като убият тези 3 динозавъра, после ще трябва да убиеме още 3, после още 3. И това ще се случи около други ден. Така, гледайте как се качват. 62 000 наведнъж. Наведнъж направо. Дайте тук, защото това е интересно. С легендарните оръжия. Не с легендарните, а с нереални. Вижте какви са готини. Направо гърми като стреля. Това искам да си го купа, ама много скъпо. Над 200 жълти монети. Сега бива го, ама е много скъпо. Ако се чудите защо говоря толкова тихо, говоря така, защото е 1 часа през нощта. Сега ще се биеме тук, за да... Тук му имаме парички. Може да апгрейднеме нещо. Това не можем. Това го апгрейдваме, а това е... Добре. Сега събираме за това 35 000. Да виждаме по-добре. Ако се увеличава, става идеално. 2 такива. Браво, бе, аз едва един от епах по 2 ми дава.